Здравейте, хора, с вас е Людей Рейд и днес това е втори епизод на прототайп. С мен е Новитус. Той ще е така тук за компания. Ще оставя линк към канала му в това описанието. И така. О, фък. This is bad. Хора, я малко ми припомни какво беше прототайпа. Имаш един човек, който ръката ли нещо му беше? Не бе сега. Това е такова. В Нью Йорк там еди къде си, познай някакъв вирус и някакъв пич Алекс Мърса заразен с вируса и това може да се трансформира, трябва да ги избиваш някакви идиоти, т.е. тя военните, нали? Главно в играта трябва да намериш кой е това. Вируса в кой? Не, кой е познал вируса и ти причинил това. А, да. Не знам, не мога да влезе за това, защото съм гледал на играта ни такова, съм гледал такива неща, обаче вече не мога да се сета. Просто. Добре, спряха ме гледата. Това е хубаво. They know I'm coming. I have to think about this. Down the way to the moon. Долу има някакви солджери, обаче не знам къде са. А, това на Blue Lewa е. Да, обаче е ремикс. Аха. На Trap Nation ли или... На Trap Nation, да. Те са много яки. Мен също ме кефат. И... имаше едни... Чак малко. NSS май бяха. Не бяха ли... No Copyright System... No Copyright, нещо, което много ме кефат, имат много яки вещи. No Copyright Sound бе Наспа System. Да, No Copyright Sound. И много ме кефат, защото... Нали няма копирайт, те песни са от... Да. Направени са от такива, които нямат... Не си слагат копирайт на песните. Ти можеш... Като сложиш линкове към то, който е направил и към No Copyright само с такова в дескрипшена и ти позволяват да си използваш песента в видеото и аз, нали, си направих интрото с една от техните песни. Да. Да, и на Ленско една песен. No Copyright, Ленско, Let's Go ли беше? Да, тая същата. И... Си го такова. Слагам си отдолу в дескрипшена на линкове. Аха. Макар че за над 7, над 15 секунди май искат чак тогава линкове, но както и да, аз го слагам въпреки всичко, защото има хора, които се интересуват с коя е песента и така нататък. То аз това се лъжа за моята, за интрото. Това ли тя е? А също и MonsterCat. MonsterCat, защото той слага всякакви електронни. Хаус, дъбстеп, трап, глич хоп, всякакви. Ми да, тия другите не съм ги чувал, само трап и дъбстеп съм слушал най-много. На това, Номи Кефи, това. Преди много слушах на Iron Horde Destruction. Имаше трап и бас. Да, Iron Horde е някакъв, какво беше, някакъв вид трап. Да, трап и бас.
Нещо такова бяха. Drum and bass, всъщност не трябва към вас. Да, ги знам, не ги разбира много. Стига да ме кефи, си го слушам. Така май се казваше, drum and bass или... Така май беше. Да. А има някакъв glitch hop. Дето ме много ми харесва, дето всички League of Legends, дето го играят. И има по някаква случайност любимата песня или там. И като играят Jinx го пускат, не знам. Много боже. Виктор, като играеше Jinx, пускаше песента от такова трейлър, нали? От Jinx? Нали Jinx имаше такова, някакъв трейлър бяха направили, като я пускаха. И Виктор, като я играе, постоянно си го пуска. Аз ти брат, втория линк е тази песен, дето всички League of Legends, такова ми се струва, че я слушат, не знам що. Interesting. О, мазен съм. Няко се леп... Йее! То пати нинджата, ле! Бас! Не, стой малко, ле. Препоръчвам ти, чували си за Telltale Games? Кое? Telltale Games. Не. Чувал ли си за тях? Не. Правят игри такива, където... за The Walking Dead знаеш ли? Да. Моля? Да, знам. Та знаеш, че нещо ме се прецаква микрофона, защото не мога да чувам добре. Че е малко силно. Здравейте отново. Извинете за краткото прекъсване, ама нещо ми се... бърни гата. Да... Нека продължим. Значи да стигнем там. Охо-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 хо
по сгради. Жестоко е. Това е като Assassin's Creed ми напомня. Да, ама той ходи буквално по сградата. Да, бе. Ай, човек на косъм. Аз така си, тук стана село, бате, голям кеф, направо свикнах си говоря на селски и ти казвам... Геге. Until Dawn. Тази игра е интересна, но аз предпочитам да гледам PewDiePie как играе. Аз PewDiePie да не съм гледал. И The Rat Brat забрех да гледам също... Да, брат, но ме ще как снима. Аз ми се отворя Game of Thrones играта. За да се продължа, но в принцип не трябва да слушам. Предпочитам, може би да видя какво става с Unturned. Minecraft я заебах от много отдавна, както разбрах, че има толкова много по-яки игрите. Така е. Аз даже опитах се да си я прехваля, обаче нещо. Звитко направихме какво. Неката потия. Слушахме Майнкрафта там в апдатата. Витко ми изкара къла, бате, ще го убия. Не бе, тъпли Витко бе, бате. Цялата апдата ли прехвърляте? Не цялата апдата, само Майнкрафта. Тоест? Ми само, нали, Майнкрафта е в апдата, бе. И Майнкрафта... Точка Майнкрафт. Да, точно точка Майнкрафт файла, нали. От... Май да. Абе, кой даде тази идея? Витко кой? Витко иска да го кажа, че Витко е страшно тъп, трябваше да прехвърлите само сейфовете. То човек е прехвърлял... Ма я само викам! Ма той не... 100 отгоре мегабайта файлове. What the fuck? Не, сериозно, вътре нямаш, имаш някакви текстчер пакове и тях ще тях така ги прехвърляш, обаче тия, които си прехвърляш, само сейфовете ти. Ой, да, идвам за тебе работа. Както казах, всички учебници да бъдат снимани и готови за пускане на обява. Така, едното нещо. И другото нещо е... И ти не може да го измислиш, да. Не, център за посрещане на рожден ден на 16 годишни. Мамо, това е толкова дълго за търсене, накрая нищо няма да е даде.
Да, да. Да, бе, да. Охо, як танк. Ма, зареждат тъпите игри по 200 часа и аз си игра кросирунат. Това от нета 100% не, аз ще отспалям. Пата много дратна клавиатурата, много, много бързо ми трупа, ми се трупа върху клавиатурата някакъв такъв буклук. Възмити и някакви. И аз така и защото не съм на новия лаптоп и се опитвам да пазя чиста, обаче... Аз от две седмици или да го имам, сега трябва отново да го чиста. Ще взема страната на спирт обаче. Спирт ли? Да. Ти не знам, така се прави с спирт. И екрана също така си го чисти с спирт. Найс. Аз това си го почиста моя. Друго. Аз това си го почиста моя, защото вече има отпечатъци. Чеса, къде е тази спотка? А също така може да играеш и с ръкавици, ако искаш. А, между другото, това не е лоша идея. С ръкавици. Да. Ти... Лоша е според мен. В интернета в момента правят още една мапка, не знам на кога ще излезе. Така. Я дай какви неща има в инвенторито. Някакъв Desert Falcon. Авон Avengera. И АК. Аз не. АК-то имам. Брат, ти си гений, ле. Кой е? Напомни ми, че мога снимам на Антанет. Въпреки, че съм някакъв супер развит. Не, нещо не ми се получи. Може да почнеш от начало. Да, обаче мешкахме мази с Аням, там снайперистка я, Тимбалов, който до сега не съм намирал, Desert Falcon. Там го постигам и не ми се почва от начало. Не знам, аз трябва да си гледам да не си загуба колата. Катаната вата е обати опит, но ме кефи. Да, катаната е жестока. Мене наче, че умрях веднъж без диска ми сега наново трупам експириенс. Аз нали вчера се съм... Нали вчера умрях като такова време. Много тъпо, нали? А, да, това... Нали, след новия апдейт... След новия апдейт ми се хаби... много ми се хаби на оръжията... Патроните ли? Не патроните, ми е... Кондишъна. Аха. Да, а като се стреля 14 патрона и вече ми се смакна с почти 10 кондишъна. Аха. Да. Аба аз не знам наистинските оръжия толкова бързо да им се маха кондишъна. В смисъл толкова бързо да... После да не стават за нищо. Да. Меморито е същото. Вече пасвам на търн, че намерях в контрол с сензитивити да намаля. Доста. И Саши има... Саши има ранбич. Да, обаче все още нямам нищо. Mission complete. Между другото, това протеп е някаква много лесна, поне за сега. А Варо, само един въпрос. Ти къде успя да си намериш... Кое? Това. Кажи го. Физазни на главата. Къде баджа? Eagle Fire. Ми, това е под мен си, нали, преди го намех, сега го намех. Все го намирам в гъншопа. Да, защото само там му се спонва. Тук ще го прочета, брат. Да. Къде го четеш, ле? Еми има такива, гайдове има. А, тя ми покажеш после. Да, знам къде си намерил. Айте, има гайдове, много различни гайдове. В интернета ли е или?
В интернет ли? Като натиснеш Shift и Tab. Като натиснеш Shift и Tab. Боже. Трябва да разгледам. Трябва да разгледам, защото... Да, има за много различни, за команди, има хората ги пишат, и ти може да ги гледаш. Но хората така някакви, които играят играта и се интересуват да го направят, да им полезно на останалите играчи. Добре. Също така има и гайд на хората, които ще срещаш в Unturned, който е смешен. Така, ден трети от инфекцията. Обаче. Значи вече тук имаме някакъв фрилом, може да цъкваме, значи разни мисийки, глупости. Обаче ще спра... Това ще бъде за този епизод, защото не искам да стават прекалено дълги. Някъде около 20 минути е достатъчно за един епизод, нали? Да, перфектно. Ако е някаква игра с стори като The Walking Dead, хубаво ги правиш по-дълги, че да им е интересно да ги гледат. Да. Еми, това ще бъде за този епизод. Довиждане. И очаквайте следващия епизод.